Minecraft. Аз съм Браманчки и тук играем Minecraft Burger Game. Не знам кой епизод. Така. Опа. И тук играем, както казах. Орфанеч. Така. Палка. Така. Движимо. Така. Почваме. Много биш, а? Много ли? Кажи бе, много ли бе, не може да ме запалиш бе, тук не се запалва. Искаш ли ти бе да пръсна? Искаш ли ти бе да пръсна? Искаш ли? О, пръсна го! След това да пръсна, само си изям това и отваря за лечение. Победих! И това беше епизода на новия, харесал, коментирайте и чао!